Абе, Гюне, нали имам 9, ще ги 5 панетки на L2? Защо си ми писал 8? Еми 8 си ми писал, сега гледам шита. Кажи на Жоро, той Пацо трябва да ги оправи. Ето ти, Пацо. Ало. Да му пиша още една щайка, значи. Добре, ще му ги запиша. Добре. Айде, чао. Той се извинява. Чай си ми каза. Това нарочно ме направи.